Представи си, че страданието ти не е нещо, което трябва да избегнеш, а нещо, което трябва да прегърнеш. Виж болката като част от пътя ти. Точно както усещаш паренето в мускулите си след дълго бягане, така и душата ти се разширява след изпитанията. Загуба, провал, сърдечна болка. Това са усещания, които ни правят истински живи. Без тях животът би бил празен. Любовта без цвят. Изкуството без душа. Целите без значение. Най-доброто от теб не се крие в лекотата, а отвъд най-тъмните ти дни. Не бягай от тъмните места в съзнанието си, а влез в тях. Почувствай ги. Защото колкото по-горещ е огънят вътре в теб, толкова по-ярко ще изгрее твоето светло аз. Енергията, която натрупваш, не е предназначена да остане затворена. Тя трябва да намери изход в изкуство, спорт, мисия, в нещо, което превръща вътрешният ти огън в дар за света. Но знай, че лердж е опасно да бъдеш изпълнен с енергия и в същото време нерешителен. Тази мощ, ако не бъде насочена, ще се натрупа и ще те направи огорчен и несигурен. Нуждаеш се от предизвикателства, за да откриеш границите си. И именно в тези граници ще откриеш себе си. Има версия на теб, която съществува само след огромно усилие. Понякога ще се почувстваш, сякаш влизаш в тъмен лабиринт, като в сън. Ще се видиш отвън като зрител, но единственият изход е да станеш нов човек. Повечето хора никога няма да се осмелят да влязат в тази тъмнина. Те дори няма да се доближат. Но ако ти влезеш и преминеш през нея, ще откриеш всичко, което някога си търсил. Така че не се страхувай от тъмнината. Влез в нея. Почувствай я. Защото отвъд нея се крие твоето истинско аз и всичко, което можеш да бъдеш. Последвай нагоре и напред, за да получаваш още от същото съдържание всеки ден.